Чакай, брат. Да ти кажа, добра е тая. Обаче и другата се хвана. Аре, бързо, давай, тая е готова. Тая е готова, тук другата е готова. Пате, тя е голяма, бе. Айде, дръжа отгоре. Ще скъса, държи, ама водораслите си. Ръчката горе високо дръж, бате. Брато, изчакай още малко. Брато. Сби се водора, голяма е. Ти в момента нищо не правиш. Само ме разхождаш. Не, ще Права. Обаче ще... Мачко е. Не знам колко ми. Хубаво е, да. Ама защо излиза горе, а кората ти върви отдолу? Много странно. Защото има водорасти долу, бе. Хоп, включи се. Виж колко водорасти има. Карай към брега там. Не, тук е по-лесно ще извада. Само не Да. Бърти. 2 кила, чудесна е. Чакай, не пипай. По-голямо от 2 кила, да. Не пипай, кората ще се скъса. Тънка Няма да се скъса, Тънка спокойно. е, бате. Няма бе, тя е готова, тя е уморена. Седи мира. Аз ще хвана повода. Скъсаме, бе. Няма, аз повода искам да хвана, бе. Чакай мира. Браво. Снимки! Дай, че Ето, ето, я. Остави тази ще се фане. И, он беше тука. Браво, баце, До вечера вечерята е. Ама то също не е много надо, ти си мислиш на другата. Не, там също е риба. Айде, дайте там да ви стракнем. Браво.